Следващата тема, както споменах, е минималната работна заплата. А ако се питате защо говорим за това при липсващ парламент и при фиксиран нов механизъм за нейното определяне, то причината е, че работодателските организации сезираха Европейската комисия по въпроса с формулата за определяне на минималното възнаграждение, което пък ни връща няколко стъпки назад в този разговор. Защо сезираха и какво следва от тук насетне, ще разговарям по тази тема с Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добро утро. Добро утро. Както и президентът на КНСБ Пламен Димитров. Здравейте. Здравейте. Госпожо Минчева, от вас да започнем първо, какво и къде виждате като нарушение в Европейската директива, причината за това, което сезирахте съответния ресорен еврокомисар? През есента на миналата година окончателно беше одобрен текста на директива, която дава рамка за адекватни равнища на минималните работни заплати в страните, които имат законно установени минимални работни заплати, каквато е и нашата. Тази директива, целият път на приемане беше така съпровождан с големи противоречия между отделните държави членки, защото Европейския съюз на практика няма право да определя равнищата на заплащане. Затова накрая това, което се прие като текст, беше да се определи рамката, която дава една процедура как да се стигне до конкретно число. Това, което се случи в България, всъщност предопредели края, резултата, потенциалния резултат от прилагането на тази директива. Директивата казва на простичко казано следното. Тя предвижда няколко национални критерия, които са задължителни, които трябва да бъдат отчетени при формиране на конкретното число. Това са общото равнище на заплащане, това е развитието на производителността, потребностите на работника, най-грубо ги обяснявам, които трябва да бъдат отчетени след консултации с социалните партньори и да се съгласят работодатели и синдикати, че това са критериите. След прилагането на тези критерии стигаме до числото Х, да речем 100 единици. Тези 100 единици трябва да бъдат оценени доколко са адекватни. Тази оценка на адекватността е дадена като пример 60% от брутната медианна или 50% от брутната средна работна заплата. Какво се случи в България? Ние казахме, че минималната работна заплата е равна на 50% от средната работна заплата. Тоест, с този акт се обезсмисли цялата процедура, която предхожда това решение. Обезсмисля се прилагането, разработването, дефинирането на критерии. Обезсмисля се въобще ролята пък на работодатели и синдикати в целия процес и се казва това число ще бъде толкова. То се определя на 1 септември на база на статистически данни. Да ви прекъсна тук, само за да чуем и господин Димитров по темата. Обезсмисля ли се, господин Димитров, наистина, така да се каже, сътрудничество между вас, държава и работодатели, и тази директива препоръчителна ли е или е задължителна? Няма как директива да е препоръчителна. Тя има елементи на задължителност, но все пак начина, по който я транспонира държавите членки, им дава свобода на местно ниво да чета спецификата. Извинявам се, условията не е препоръчителни ли са за прилагане? Не са препоръчителни. Имат, както казах, елементи на задължителност до толкова, доколкото ние трябва да приемем механизъм за определение на минималната работна заплата. И тя трябва да бъде адекватна. Това така се казва всъщност директивата. За да кажем цялото име, там има и още една много важна част за насърчаване на колективно трудово договаряне. Е втората и част, всъщност, за която никой не говори, но за нас тя е съществената. Затова до някъде бих се съгласил с това, което беше казано, че по начина, по който българският парламент де-факто се позова на директивата, той не я транспонира всъщност, той се позова на нея и фиксира едно съотношение. Да, втората част на директивата, именно най-важният елемент за нас, насърчаването на колективно договаряне, на заплащането на труда. Тук не говорим за минимална заплата вече, за заплащането в всички фирми и предприятия, в много голяма степен не видя бял свят. Така че ние смятаме, че това, което е направил парламента, всъщност е една стъпка, може би не най-вярната, но върху нея трябва да се гради, т.е. тази адекватност, за която тук е да реч, всъщност, трябва да се мери от тук насетне и нагоре, всъщност, на това минимално ниво, тъй като директивата дава наистина препоръчителна референтна стойност 50% от средната и, не или, и 60% от медианната. За нас, всъщност, второто число няма значение, тъй като при нас пазара на труда е толкова широко
отворена ножицата, че медианната е някъде доста ниско и към нея едва ли трябва да се реферира по какъвто да било начин. Тук въпросът, господин Димитров, извинете, че ви прекъсваме, редно ли е на такъв субективен принцип да бъде фиксирана заплатата, минималното възнаграждение, защото знаем тук винаги идва аргумента, че трябва да е такава, която отговаря на икономическото производство и на икономическия растеж, нали така? Ами не, вижте, бяха казали няколко критерия, мога да допълня, но няма смисъл сега да ги избравим. Тя директивата реферира към конкретни критерии. Има една конвенция на МОС 131, която също е ратифицирана от Българията, също има своите критерии и социални, и икономически, така че има яснота към кое трябва да се отнесе всъщност методиката. Друг е просто, че няма такава методика повече от 15 и повече години, откакто се опитваме да я създадем. Ние с работодателите и не успяваме да я създадем. Това пък каза парламента. Каза, добре, добре, хубаво, искате да се договаряте, обаче 15 години не може да се договорите. Да вземем ние да решим вместо вас. Не, че е хубаво това, което направиха, както казах, по начина, по който го направиха, но в крайна краищата имат и те това основание. В крайна краищата трябва да има методика, а това би трябвало да ни даде пък на нас една лампичка, да ни светне, че в момента тази работна група, която е създадена към Министерството на труда, трябва да произведе наистина методика. И отново казвам, долния праг би трябвало да реферира към тези препоръчителни стойности на директивата, 50% от средната, но всъщност адекватността трябва да се мери към заплатата за издръжка. Ние това не сме въвели това понятие, нали така? Ами, не сме, но го има на много места вече в доста държави. В кои той държави има и локално, се определя минимална работна заплата? Локално измерение има, да речем, в Великобритания. Има заплата за издръжка за Лондон, за други части от Великобритания, беше на огромна държава. Но ето сега казахте за Лондон. Държави. Има регионален принцип. Не казвам, че има в огромни държави, когато Лондон целият е почти това пъти по-голям от България. Не може да имаме ние, нали, да. Заплата за Видин и заплата за Димово, някак да стане. Господин Димитров посочи горе-долу единственото място, където се правят такива експерименти за минимална работна заплата за издръжка. Великобритания. За да ви преведа на български какво значи това, КНСБ всяка година прави изследване за издръжка на живота. Колко е, господин Димитров? Около 1000 и... Всяко тримесечие, не всяка година. Всяко година представят тези данни. 1 лева са нуждани в момента. Това е тяхното виждане, да живее в България. Това е тяхното виждане за минимална работна заплата за издръжка. Просто да го преведем в числа, което не е лоша цел. Въпросът е доколко ние може да си го позволим. Между другото, Министерство на труда започна работа, стартира една работна група, която цели да прилага директивата. Както каза и господин Димитров, всъщност има две съществени части тази директива. Едната е да се създаде механизъм за разработване на минимална работна заплата. Втората част е да се увеличи обхвата на наетите лица чрез колективни трудови договори. Аз не засегнах тази част, защото тепърва ще работим по нея. Но в крайна сметка тук е много важна и ролята и волята на Министерство на труда да произведе някакъв механизъм, защото ние при всичките тези години сме достигнали до някъде, не сме на кота нула, но винаги Министерството е казвало, че тогава, когато има противоречие между работодатели и синдикати, те не вземат страна, а в крайна сметка прилагат механизма, който си прилагат всяка година, дават едно число, правят някаква аргументация в оценката за въздействие, но тогава синдикатите казват, тя е ниска, ние казваме, тя е висока. А начинът, по който в момента се фиксира едно съотношение, то отнема дори от ръцете на правителството, когато ползва като бюджетен инструмент всякаква гъвкавост и не може да отрази динамиката на икономическото развитие по никакъв начин. Обаче аз се питам в цялата картина, госпожо Минчева, още тогава се питах, защо не реагирахте по време на обсъжданията в Народното събрание? Напротив, ние бяхме поканени, ми бяхме в залата заедно с депутатите в социалната комисия, тогавашния нейн председател, господин Гьоков. И призвавахте да не се приемат това предложение. Разбира се. Ние сме водили, както и те са водили, и синдикатите, и работодателите присъствахме на заседанията на комисията и политиците са пределно наясно какви са нашите позиции. Проблема е, че в една ситуация, в която на всеки няколко месеца има избори, нали, и разговорът не става професионален, той става леко популистки. Казваме, че хората са бедни и ние ще им дадем едни... Точно това казвам. За съжаление го казвам, но партиите тръгнаха по тази плоскост. Господин Димитров. Вижте, аз също мисля, че имаше надаване в парламента в неговия последен ден да се вземе някакво решение. Но за разлика от това Минчева, не мисля, че всъщност това е непоправимо. Напротив, беше направено нещо, което отвори темата в крайна краищата и стана ясно, че решение ще има.
Да, споменах преди малко, че ние 15-ти на години се опитаме да намерим решение, ама като че ли не искаме да го намерим в този диалог помежду си. И затова няма такова решение. Зависимо от документи, международни и така нататък, за които вече казахме, че са факт в България за определение на минималната работна заплата. Сега, това, което направи парламента, наистина трябва да бъде коригирано в новия парламент, като това, което ние виждаме, че всъщност този праг трябва да бъде долния праг. Т.е. не по-малко от 50%, както между другото директивата препоръчва, то му казвам. Тя не е казвала, че трябва да бъде фиксирано на 50%, а трябва да бъде не по-малък този праг. Казвам, но в момента, това как гласи, препоръка. Но тази препоръка се изпълнява от доста държави, доколкото аз следя този процес при въвеждането на самата директива. Сега, нещо много важно. Не може да казваме, че заплатата за издръжка е нещо друго, нали? То встрани от нас. А в същото време в самата директива пише, че минималната работна заплата трябва, един от критериите е, че трябва да стига на работника, на неговото семейство, трябва за неговата издръжка. Трябва да отчита. Не, трябва да стига. Трябва да отчита. Не е вярно. Значи, ако не стига, по каква причина тогава аз ще отида да работя за тази минимална работна заплата, като тя няма да ми стига за издръжка на елементарните ми нужди, ще чакам на помощи, ще живея както мога, както правят много хора и няма да се включа в пазара на труда. Ама така че не е присъда, това да си е на минимална работна заплата. Яснота, че трябва да от тук нататък минималната работна заплата трябва наистина да се устреми и това трябва да е целта и за нейната адекватност, каквато е изискването, едно от изискването на директивата, наистина да бъде близко и да постигне всъщност тези числа, които ние мерим по един начин, ако някой се мери по друг начин, възможностите... да ги мери и да видим методиката за измерване на заплата за издръжка, дали някой има поне какво да каже. Това е по-важно. Имаме ли финансовите, фискални възможности да предприемем тези действия? Вие знам дали ги имате, но работодателите ги имат. Държавата. Фискалните... Не, държавата, аз не говоря за държавата, не говоря за бизнеса в момента, тъй като две трети от даже три четвърти от бизнеса е в частни ръце. Но визирам, че все пак минималната работна заплата знаем е фиксирана към някои социални плащания. Това е нещо различно, което трябва да бъде развързано според нас и не би трябвало да бъде вързано повече за каквито да е било социални плащане. Тук сме съгласни. По тази причина ние ограничаваме нейния растеж. Две неща искам да кажа. Първо, нашето виждане за кодекса на труда, че там не трябва да съществува никакво число, количествен показател, който да реферира към минималната работна заплата. Там може да съществува текст, който да задължава Министерския съвет и социалните партньори да изработят механизъм. Но не е да казва какъв да бъде този механизъм. Но не е този механизъм, който сега ви предложим. Категорично не. Категорично какъв не. И между другото, това, което казва, че всички държави европейски равнището на заплащане е 50% от средното. Те се стремят да предлагат това. Те могат да се стремят, но нека да погледнем къде е икономическото развитие, какъв е брутния вътрешен продукт. Ние говорим за тяхните нива. Каква е производителността на труда. Ние можем да се сравняваме с Швеция, с Финландия, с Естония. Чудесно би било. Дайте да ни манипулираме хората. Ами не манипулираме, вие манипулирате месеци наред. Из вас по любезно съдействие ще изчиства ценовите различия. Дайте да се разберем. Когато аз не говоря за дадено число. 44% са съотношението. Вижте, това е нашата минимална заплата към нашата средна заплата. Не към немската, нали? За средноевропейската. Ма вижте, дайте да се разберем. За средноевропейската. Къде има 50%? Съотношенията се налагат, целта казвам, да се достигне навсякъде. И от 1 септември го достигаме ние. Нормалните държави казвам, правят плавен преход и създават предпоставки. Съм казал, че от 1 септември. Само, че тази минимална заплата в Германия, която е 40% от тяхната средна, за която говорите, е далеч над необходимите средства за издръжка в една Германия и тя отдавна стига на той, който живее сам и работи сам всъщност, да се храни и да живее нормално в Германия. Вече вижте, дайте да не имали проблеми хората, те не са паднали от небето. Много добре знаят, като гледат магазина, ако му скупи си минимална заплата. Добре, госпожо Минчева, каква е вашата визия? Как си представяте механизма? Как си представяте дори в момента числото? Защото знаете обвиненията към вас работодателите, че винаги сте на контра на тази тема. Искате да платите колкото се може по-малко, което е логично за бизнеса, но каква е вашата визия? Как си представяте? Не е логично и ако аз сега ви дам число, означава да направя нещо противоречиво на това, което говоря до сега. И ако обърнете внимание в годините назад, защо сме били против дадено число, казваме, че ние не разбираме как се стига до него. И даваме своите аргументи. Синдикатите правят същото. Това е спора. Спора рядко около конкретно число. Добре, не знаем, каква че равнището е механизма на заплащане... за работодателите? Какъв е според вас? Визията просто. Визията е тристранно сътрудничество, работодатели, синдикати и държава. Ние горе-долу сме обмислили един процес, който да стартира преди
изработването на бюджета, да стъпва на 3-годишната средносрочна бюджетна прогноза, да стъпва на различните равнища на заплащане в цялата страна, защото заплатата, която е в София средната и вдига равнището за цялата страна, е изключение в отделни градове, ако погледнете, или сектори, съвсем не е така. Тоест, ние трябва да имаме едно балансирано число, от което нагоре да се договаря по сектори. Добре, още няколко въпроса да изчистим бързо по тази тема, за да, ако ни остане време, говорим малко и за доходите и за инфлацията. Но първо, този нов механизъм за минималната работна заплата ще ефектира ли сивата икономика, парите в плик? И второ, относно неговото въвеждане. Чухме от социалния министър, че на 1 август трябва да започнат обсъждани предложения, но данни от НСИ ще дойдат на 12 август. И също така, ако коректно съм разбрал министъра, той твърди, че няма проблем обаче с нарушение на европейската директива. Аз също не мисля, че има проблем с нарушение на европейската директива. Просто тя трябва да бъде въведена в нейната цялост, за което говорих преди малко, и това, което липсва вече, което коментирахме няколко пъти, а именно механизма, който да се насърчава колективното договаряне на заплащането на труда, много ясно казвам, да бъде въведен през законови механизми, както и измерването, адекватността на минималната работна заплата на определени периоди, на годишна база за нас най-добре, към съответни средства за издръжка. Дали ще бъдат те, които ние смятаме, или по друг начин, но това е смисъл в край гледащата на тази минимална заплата. Сега, това твърдение, че видите ли, минималната заплата била нещо, с което като я дигаме, ще почне да се плаща на черно, или ще почнем да уволняваме хората, които са на минимална заплата. Слушаме 30 години и ние сме го доказали това с съответни динамични редове в нашия институт, че това не издържа наистина. Просто не е вярно. Обратното, нивата на минимална заплата в България са все още толкова ниски, че дори с нейното увеличение с тези проценти, които виждаме последните години, всъщност тя все още има стимулиращ ефект на хората, които са извън пазара на труда и живеят по някакъв друг начин, говорихме, точно на черно, на сиво или на помощи, да влязат в пазара на труда, т.е. да се наемат на тази минимална заплата, защото тя почва да става атрактивна за тях, ние ниско квалифициран труд. Това са фактите в момента, които показва статистиката, ако безпристрастно ги четем. Госпожо Минчева. Нашето виждане е, че ще се създадем армия от работещи на минимална работна заплата, точно в контекста на вашия въпрос за сивата икономика, защото когато минималната работна заплата е прекалено висока на темпа на развитие на общото заплащане в даден регион, работодателите ще предпочитат да наемат лица на минимална работна заплата, тези, които са малко над нея, ще дават парите в плик. И в дългосрочен план аз не смятам, че това решение е в полза на работещите. Нашата цел не е да имаме армия от хора, които работят на минимална работна заплата, нито че това е присъда, когато някой работи на минимална работна заплата, това да го дамгосва за целия негов живот. Все пак ние имаме като хора възможност и да се образоваме и да заемаме позиции, които изискват по-висока квалификация. Това е теза. Нещо много странна теза. Вие плащате минимална заплата на човека? Не, той не иска. Той не иска минимална заплата. Чакайте, госпожо Минчева. Той не отива да каже, аз искам минимална заплата при вас. Вие казвате, аз ви давам минимална заплата. Той ще ги вземе, вярвайте ми. Трябва да ги изработи. Напротив, той си ги изработва. Просто вие не му ги давате. Така че пак мантри тук е нещо, което... Не са мантри. Благодарение на мантрите на синдикатите... Значи ще взрем армия да работиш на минимална заплата. Създавайте армия, давайте заплата, която хората очакват от вас, за да могат да живеят. Когато някой нарисува едни числа в закона, без те да отговарят на реалностите навън... Когато са свързани с издръжката на живота и това, което ми трябва да мога аз да оцелея, няма как да са нарисувани тези числа. Те са реални. Те са нарисувани в кодекса на труда в момента. Вижте, те са реално нужни. България е една от малкото държави, които подходят. Дори тази минимална заплата, която е нарисувана там в кодекса на труда, сега, ако е приложено, бъде 950 лева. Ако ви оставя да живеете 950 лева с 950 лева в София, сигурен съм, че няма да издържите не един месец, а две седмици. А с 1000 лева ще издържите ли? Аз не казвам 1000 лева. Казвам, че и това е малко. Питам, а вие ми казвате, че това е било някакво нарисувано число. Да, то е далеко от нуждата, числото. Дори които... Далеко от нуждата, които имат хората. Знаете, 2000... Гарантира ли 50% от средната адекватност? На семейство с двама работещи и един зависим член. Добре, уважаеми гости, тъй като ни остава малко време, ми се иска кратко да обсъдим инфлацията и доходите. От вас, госпожо Минчева, ще завършим с вас, господин Димитров. Но частния сектор видяхме поне статистически, ръста в заплатите е бил приблизително колкото инфлацията. Ще може ли бизнеса да поддържа и тази година този темп? В нашата годишна анкета точно това се показва, че бизнесите планират
увеличение или най-малкото задържане на темпа на заплащане, така че бизнесът реагира адекватно тогава, когато е необходимо да се увеличават възнаграждения и да се съобразяват темповете на инфлацията. Друг е въпросът, че всички прогнози за България прогнозират, че ще се запази темпа на нивото на инфлация през 2022 година с тенденция към намаляване поне на половина. Около 7,9% към края на годината, така че ще се очаква един, как да кажа, спад на икономическия растеж и вероятно ще има едно задържане на равнищата на заплащане. Добре, задържане в частния сектор. Господин Димитров, тези в държавния апарат, когато няма бюджет, да се надяват ли изобщо на нещо през тази година? Първо, ние не сме в държавния сектор само, ние сме в частния също като синдикалисти, но много живо на вълна какво става там. Аз съм съгласен с това, като казвам, че частният сектор наистина през 2022 година реагира адекватно, даже по-адекватно от държавния, ако гледаме нивото на увеличение на заплатите в двата сектора. Аз смятам, че инфлацията наистина ще продължи да се успокоява, но тя ще продължи да бъде двуцифрена през по-голямата част от 2023 година. На годишна база, дали към края на годината ще падне под 10% за 2023 цялата, ще видим. Но това предполага едно също двуцифрено увеличение на заплатите през 2023 година и ние такова очакваме и такова изискваме. 12-15% са нашите искания увеличение на заплатите през... Тук не говоря за минималната, само говоря въобще за заплатите през 2023 година. И смятам, че това е абсолютно логично, защото на част от местата всъщност тези средни числа, за които говорим увеличение на заплатите, не можаха да покрият инфлацията, тъй като инфлацията на храните, знаем, че не е 17% или... По 17, а някъде 30, 40, 50, да не говоря, че имаме и стоки, вие коментирахте преди малко, да, да. С още по-голям процент. И последно, това, което щяло да стане, както се чува тук, че някой щяло да дава заплата в плик, е наказуемо от закона. Това е престъпление, само да го покажа в ефир. Наказателният кодекс е криминализирал неплащането в пълен обем на осигурителните вноски от работодателите. Ако това се прави умишлено, както беше казано, че видите, сега поне щяло да стане минимална заплата или кваси, и ние половинката или там частта от тази заплата ще дадем в плик. Да знаят работодателите още веднъж, че ако вземат да правят това, всъщност това ги това грози го да знаят затвора. Това работещите, господин Димитров, да. Въпреки това тази практика продължава да се случва. Работещите не могат да ги карат затвора, тъй като са зависими от тях. Работодателите трябва да знаят, че контролните органи ми трябва да знаят, че това е наказуемо от закона. Не може да го правим така свободно, както кажем, и те така ще го направят. Така слагаме точка. Всеки може да наруши закона, но знае, че трябва да има и така наказуемост в този момент. Така слагаме точка за днес. Благодаря ви. Продължаваме и тази тема.